От Еврокомисията предлагат увеличаване на текущото финансиране за сигурността от 3,5 милиарда евро на 4,8 милиарда евро, съобщиха от Европейската комисия. Сегашното предложение на Европейската комисия е да отвои финансирането във всички области до 10,4 милиарда евро за миграцията, 9,3 милиарда евро за управлението на границите, 2,5 милиарда евро за вътрешната сигурност и 1,2 милиарда евро за безопасност безопасно извеждане от експлоатация на ядрени съоръжения в някои държави членки или общо над 23 милиарда евро. Освен това, подкрепата за агенциите на Европейския съюз в областта на сигурността, управлението на границите и миграцията ще бъде увеличена от 4,2 милиарда евро на 14 милиарда евро. От Европейската комисия предлагат да отвоят финансирането на фонд вътрешна сигурност. Това е ключовият финансов инструмент за подкрепа на усилията на държавите членки в областта на сигурността от 1 милиард евро на 2,5 милиарда евро. Новия фонд има нови цели. Първата е увеличението Обмена на информация между правоприлагащите органи в Европейския съюз. Втората цел е засилване на съвместните трансгранични операции. И третата укрепване на способността за борбата с престъпността, за предотвратяване на престъпления и за справяне с радикализацията. Предвижданията на Европейската комисия са така да има по-гъвкъв и ефективен начин за осъществяване на приоритетните области на сигурността. Борбата с тероризма и радикализацията, тежката и организираната престъпност киберпрестъпленията както и защитата на жертвите на престъпления. Очаква се с увеличението бюджет да има по-голяма гъвкавост и по-добро реагиране при извънредни ситуации. 1.5 милиарда евро от фонда ще бъдат разпределени между държавите членки, което ще им даде възможност да изградят дългосрочна устойчивост в областта на сигурността. Оставащата сума от 1 милиард евро ще бъде заделена като резерв за непредвидени предизвикателства в областта на сигурността. Това ще позволи бърза реакция при Извънредни ситуации и насочване на пари към държавите членки, които се нуждаят най-много от тях, се казва в документа, публикуван на страницата на Европейската комисия. Освен този фонд отделно ще бъдат разпределени почти 1,1 милиарда евро за укрепване на агенциите на Европейския съюз в областта на сигурността. Те са Агенцията на Европейския съюз за сътрудничество в областта на правоприлагането Европол, Агенцията на Европейския съюз за обучение в областта на правоприлагането и Европейския. Център за мониторинг на наркотиците и наркоманиите информират от Европейската комисия. Част от парите са предназначени за извеждането от експлоатация на ядрени съоръжения. С 2,5 милиарда евро от подсиления фонд вътрешна сигурност ще допълнят почти 1,2 милиарда евро за по-безопасно извеждане от експлоатация на ядрени съоръжения в някои държави членки и тази в размер на 1,1 милиарда евро за укрепване на агенциите на Европейския съюз в областта на сигурността. Програмите на Европейския съюз за подпомагане на извеждането от експлоатация на ядрени съоръжения целят да подпомогнат държавите членки в процеса на приключване на дейностите и закриване на ядрени инсталации през последния етап от жизнения им цикъл, като същевременно се поддържа най-високо равнище на безопасност. За периода 2021-2027 Съюзът ще финансира извеждане от експлоатация на ядрени съоръжения в размер на 118 милиона евро в България и Словакия и на 552 милиона евро в Литва. Други 348 милиона евро ще бъдат отпуснати за извеждане от експлоатация управление на радиоактивните отпадъци от съоръженията за ядрени научни изследвания на Европейската комисия. С 160 милиона евро ще бъдат подпомогнати дейности, свързани с общата ядрена безопасност и ядрените гаранции. От Европейската комисия предлагат да се укрепи механизмат за гражданска защита на Европейския съюз чрез Европейска система за борба с природните бедствия с 1,4 милиарда евро. Това е в допълнение към сумата от 4,8 милиарда евро за бъдещето финансирането в областта на сигурността. От Европейската комисия искат бързо да имат споразумение за дългосрочния бюджет на Европейския съюз и неговите секторни предложения.